сега, Васко, имаме тук не гледай монитора. Много сме красиви. Уху! Джуджи тест. Въпросът ти задам, ти ще ми отговаряш. Как се представиш пред хората? Всеки път различно. Веднъж правя добро впечатление, друг път направо много се отсирам. Така. Прясно и седен сок или вино? Прясно и седен сок, аз вино не обичам. О, какъв пък си скром. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Кайве. Торта или торта или купа със салата? В момента съм на торта, иначе добре е да купа салата. А коя храна не би хапнал никога? Не би ял никога? Хлебарки със сметана. Само хлебарките без сметана. Спорт или на дивана пред телевизора? Спорт и... Ми, спорт. Спорт е задължително. Да, много обичам, но много често става обратното. Роман или филм? Филм. Късмет или много работа? Те са свързани, така че и двете. Лидер или последовател? И двете ги искам. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? Промяна, разбира се. Любима част от денонощието имаш ли? От денонощието? Да. 24 часа. Би ли живял на Марс? Да, но само с Елон Мъск. И пазем си някоя готина маска, запа Елон Мъск. Еми, според мен маската няма да успее да, да направи така, че да заживеем там. Поради ред причини. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Какво ще направя слон във фризера? Ще го изям със сигурност. Можеш ли да плачеш под вода? Та целия океан са моите сълзи. Ще обезводниш на края. Ако срещнеш златната рибка, какво ще ти пожелаеш? Да съм щастлив. Три желания имаш право. Ага, значи да съм щастлив. С Джуджи да продължавам да правим много неща. И третото... Да си здрав предполагам. Ми да, ама толкова като си щастлив, да не. Така, и третото... Пускам рибката на свобода. Сетих се за един вид, ама няма да го кажа, че не е прилично в ефир. Много ти благодаря за това интервю. Радвам се, че ме беше гост. Исках наистина да те покажа на зрителите колко си цветен и интересен. И до нови срещи, разбира се. Разбира се.